Със съдействието на Еди Мотоцентър, вносител на Кавазаки и мотоциклети БТ за България. Политрон – моторните масла и добавки на 21 век. Във Victory Extreme днес за вас избрахме Ендуро – втори кръг от източноевропейския чемпионат с домакин България, с участието на състезатели от балканските страни. Нашите ендуристи трябваше да си припомнят навигацията по ленти и маркери, а гостите да опитат от силовото българско ендуро. Важна част от надпреварата беше трасе номер 1 в света мотополигона Горна Росица. Предаването още офроуд новини. Приятни минути с Victory Extreme, вашето предаване за екстремните хора, екстремните машини и екстремните преживявания. На трасе номер 1 в света по мотокрос, мотополигонът Горна Росица до Севлиево се проведе вторият кръг от източноевропейският отворен шампионат по ендуро под егидата на Европейската комисия по ендуро и организиран от Българската федерация по мотоциклетизъм и комисия Ендуро. България за втора поредна година е домакин на кръг от шампионата за Балканската купа. През 2007 година това състезание се проведе на друг известен мотополигон – мотополигона Тридо до Самоков. Изборът на организаторите на знаменитият български полигон в Горна Росица за начало на надпреварата през тази година е знак на доброто отношение на Българската федерация по мотоциклетизъм към един млад спорт за България – ендурото. Това състезание се отличаваше от останалите кръгове на националният ендуро шампионат по това, че се проведе изцяло по европейските правилници за провеждане на ендуро надпревари. През двата дни участниците направиха по 7 обиколки по 36-километровото трасе, съставено от различни секции. Първата обиколка беше опознавателна за точно определено време, а на останалите 6 се засичаше най-доброто време за преодоляване на изкуствените и естествените препятствия. Веднага след старта ендуристите преодоляваха лек екстрим тест, преминаване през гуми, камъни и дървета. След екстрим теста следваше мотокрос по дъгите, правите и трапеца на мотополигон Горна Росица. Мотокроса е само част от ендурото и затова не видяхме много високи и красиви скокове, каквито сме свикнали да виждаме на тази писта при мотокрос състезания.
Ето я и същинската част на ендурото. 7 обиколки от по 36 км навигация в околностите на Севлиево през 2 дни на състезанието. Първото по-сериозно изпитание за ендуристите беше преминаването през река с големи и много хлъзгави камъни. Някои от мотоциклетистите си имаха сериозни проблеми при преминаването на това място. Основната разлика между това състезание и останалите кръгове от националният ендуро шампионат беше, че тук се караше по маркери, а не по GPS трак, както вече втора година се навигира в българския шампионат. В едно международно състезание условията трябваше да бъдат равнопоставени за всички участници. В Румъния и в Гърция се кара все още по маркери. Доколко българската иновация ще си пробие път, ще покаже времето, тъй като и карането по GPS има своите недостатъци. Времеизмерването също се проведе по различен принцип. Обикновено се мери времето на един състезател от старта до финала. На втория кръг от източноевропейския шампионат по ендуро имаше отделно времеизмерване за различните секции от трасето. За екстрим теста, за мотополигона, за навигацията и на ендуро теста. Ендуро теста започна с поредица от спускания и изкачвания по Сипей. Тук си пролича техничността и класата на някои от състезателите, както и не съвсем добрата преценка на препятствието от други от ендуристите. Михаил Митов от клуб Adventure България се изкачи по особено атрактивен начин на Сипея. По време на ендуро състезание трасето не е отцепено и публиката никъде не е напълно в безопасност, въпреки огромните усилия на организаторите да обезопасят най-рисковите места. Стоян Стоянов с номер 268 от клуб Луда работа Стара Загора, един от първите ендуристи, по неизвестна на никого причина тази година се състезава в клас хоби.
Най-сложно се оказа стръмното изкачване при скалите. Малко бяха състезателите, които достигнаха догоре без чужда помощ. Около екстрема се бяха събрали ентусиасти, които помагаха на ендуристите да избутат мотоциклетите си догоре. За онези, които въпреки всичко не успяваха да се справят с изкачването, организаторите бяха предвидели обходен маршрут, но това означаваше, че избралите този маршрут ще понесат съответните наказателни минути към персоналното си време. Пламен Кунев от Варна избра най-правилния път за преминаване. Славомир Бречев от Еди Моторс атакува екстрема от другата му страна. Селекционерът на Еди Моторс Еди Пенчев, национален шампион по АТВ за 2006 година, реши да си припомни времената, когато се състезаваше с мотоциклет, преди да се качи отново на спортното си Кавазаки за следващият кръг от националният ни шампионат. Явно КТМ-а, който си беше избрал за тази авантюра, нещо не се вписа в шампионските му изисквания. Треньорът на румънският отбор Патрик също се позатрудни при превземането на височината. Цяло щастие е, че няколко такива тежки падания завършиха без сериозни последици за състезателите. Втори опит на Патрик да скочи през дънера. И трети опит. Предлагаме на Жоро Хаджиев, председател на българският ендуро клуб Луда работа, да обяви за румънският си колега почетно членство в клубът на старозагорци. Георги Тодоров, нашият фаворит, също от клуб Луда работа, се гонеше по трасето с гръцкият състезател Пантелис Филиоглу. И тази надпревара за малко да завърши трагично и за двамата. Тощени от екстремното изкачване, състезателите се впуснаха в гората. Ги очакваше поредната изненада – каране през 100 метров тунел.
На изхода на тунела се беше образувал хлъзгав и стръмен прак, в който мотоциклетистите се блъскаха и затъваха. В спасителните операции се включи дори и председателят на комисия Ендуро към Българската федерация по мотоциклетизъм Жоро Хаджиев. След като представители на организаторите заковаха върху калното мостче на пречни летвички, преминаването стана малко по-леко. Последното препятствие преди финала беше преминаването през дълбока река. След падналия дъжд в следобедните часове на първия ден на надпреварата, състезателите бяха притеснени дали нивото на реката няма да се вдигне още повече и да се повтори фиестата от Хисарският кръг с удавените машини. Притесненията се оказаха неоснователни. Ако сте карали автомобилът си по пясъчни дюни и през солена вода, ако след буря сте останали цяла нощ под снега, дали двигателят ще издържи? Този автомобил оцелява в такива екстремни условия, защото е третиран с политрон, моторните масла и добавки на 21 век. Те позволяват да изпитате двигателя до край. Но политрон не е само за екстремни ситуации. Без политрон при триенето на микронеравностите в двигателя се откъсват частици метал и се достига до голямо износване и замърсяване на маслото. При високи температури и налягане молекулите на политрон проникват в метала. Повърхностите се заравняват и заздравяват. Това намалява триенето, елиминира износването, повишава мощността и икономисва гориво. При два еднакви двигателя буталата на единият вляво без политрон са издраскани, а буталата и цилиндрите на третираният с политрон вдясно са полирани до блясък. Победител в оварала на вторият кръг от източноевропейският затворен шампионат Севлиево 2008 стана състезателят от Гърция Василис Сиафарикас с Хонда. Втори се класира румънецът Емануел Гуенес с КТМ.
Трети в крайното класиране остана друг румънски състезател – Ервин Ковач с Хускварна. Нашият състезател. Националният шампион по ендуро за 2006 и 2007 година Георги Тодоров Кокера от клуб Луда работа Стара Загора се класира на 4-то място в оверала. Ендуро се влие в 2008 година, е първото му състезание с новия мотоциклет Honda, с особеностите на който все още се запознава. Това състезание, като състезание, мисля, че добре мина с една контузия вчерашния ден. Като организация ми е най-слабата организация, откакто се занимавам с състезанията, и като не зависеше точно от мене. Това ми е първото ендуро, в което федерацията участва като организатор пряко с комисията. Много неща могат да се направят, но не бехме наясно точно за какво става на въпрос. Това е нормално, тъй като комисията е нова към федерацията, все още не са на професионални начала поставени всички задачи. Така че първото мина, така че да се надяваме, че следващи ще бъдат вече на доста високо ниво, както сме свикнали България да я виждат в Европа. Офроуд новини. От 28 до 31 август във Витоша и Плана планина ще се проведе седмия кръг от националният офроуд шампионат към Българската федерация по автомобилен спорт София Офроуд Рали 2008. Организатор е клуб Hot Extreme София. 2 дни за навигация и затворен кръг, който по традиция е една от големите атракции за софиянци и всички фенове на офроуда от страната. За публиката ще има специално обозначени места. Повече подробности за София Офроуд Рали в следващото ни предаване лично от Десислав Славчев и Маргарита Стайнова, двукратни вице-шампиони на страната по офроуд и главни организатори на надпреварата.